И какво става, хора? Аз съм Luke754 и това е четвърти епизод в сервера EnderGod.pvp. И в този епизод ще направя томбулка. Няма да е много дълг, защото нямам време. И аз ще ви покажа какво се стои томбулката. Значи 9 Diamond блока, 8 TNT, 6 Gold блока, 4 легендарки, фул брадвичка и Protection 4 Breaking 3, нагръдник и панталонки и каска Protection 3, панталонки, бутушки Protection 3 и 50 и колко бяха? И 2 голденки. Така, за да се запишете за тъмбуката, харесвате клипа, абонирайте се за мен и пишете запис, тире и ника ви в сервера, примерно, айде, омага, примерно, ето, т.е. Мишо е така, примерно, и ще тегля томбуката на 35 абоната. Да се съберат бързо. И да, скоро очаквайте 5 епизод. И това е. Чао! О май гад! Пу! О май гад!